Титлата в Примерна дивизион от шампионата 97-98 година. Тогава в първия период на Луис Ван Хал, начало на отбора, на 18 април 1998 Барса се наложи над Сарагоса и благодарение на едно попадение на Джовани. Ето че сега, 12 години по-късно, каталунците отново триумфират пред собствената си публика. Следващите 4 титли, които те спечелиха след 1998 година, всичките бяха на чужд терен. Две под ръководството на Франк Рийкард през 2005 и 2006 година. Втората на Луис Ван Хал и първата на Пеп Гвардиола миналата година. Страхотна атмосфера наистина на Камп Ноу, 100 000 стадион, абсолютно пълен. И има защо, определено. Тези малки привърженици от най-ранната Браво, Салдори! Страхотно! На барселонизма. Определено ще има някакви промени през лятото, за да може машината на Барселона да продължи да действа по същия начин, по който го правеше до сега. Става дума за евентуалния трансфер на Давид Вия в отбора. Евентуално през следващата седмица ще бъде обявен този трансфер. Също така става дума и по време на коментара на двубоя, че Тиери Анри евентуално може да напусне същата съдба. Може да спокойно и Златан Ибрахимович, макар че днес пък неговия агент отрича, заявявайки, че Златан Ибрахимович не се продава и че той ще си тръгне, когато сам пожелае. Но определено в последните мачове, специално Ибрахимович, не се писа чак толкова добре и направо си беше изместен от Боян Къркич. За Боян днешният двубой беше четвърти пореден, в който това започна като титуляр. Нещо, което не се е случвало от дебютния му сезон под ръководството на Франк Рийкард преди 3 години. Така че определено трябват някакви корекции, но стила на Барселона е наложен и то от години. Така че просто трябва да се следва. Престанете де, айде, моля ви са. Видяхме и фенове от Япония, японците са навсякъде, ето ги, няма да мине и без тях. Големи гадини сте, бе, момченца. Нищо чудно с тези последни успехи, последните 2 години феновете на клуба са се увеличили по целия свят и да се доближат.